колкото по-рано се запише едно дете да спортува, толкова по-добре, защото изгражда навици и изгражда физическо възпитание, което е много важно за развитието на децата. Приканвам всички родители да мотивират и да записват децата си да спортуват, защото знам спорта как изгражда характера на децата. За мен най-важното е здравето и бъдещето на нашата нация и затова децата трябва да посещават повече занятия по спорт. Спорта за мен е всичко, а най-важното нещо, дето ми е дал, е да не се отказвам през трудностите и никога да не се предавам. Аз се казвам Иво Ангелов и съм световен шампион по борба. Подкрепям кампанията на Министерството на младежта и спорта "Спортът е за всички".